Уважаеми зрители, току-що отзвучаха последните трели от песента на една изключително талантлива и интересна певица. Нейните гостувания в иденашенската музика винаги са били посрещани с интерес и овации. Днес най-новите си песни при нас ще изпее Надя Казакова. Най-новите си песни ще изпее и още един вече любим на фолклорната публика изпълнител – Стоян Петков. А на двамата ще се провождат група музиканти, водени от Виктор Йорданов – Кардама. Тук са и танцорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. Сега песен на Надя Казакова – Теменуго от Теменушке, пята на времето от знаменитата Гюрга Пинджурова. Уважаеми зрители, Надя Казакова е от певиците, които, когато гостуват в иденашенската музика, винаги предизвикват изключително висок интерес, не само с присъствието и спеенето си, но с оригиналния си репертуар. Да започнем от там. Твоите песни не са какви да е, различни са, авторски ли са? Изобщо, как гледаш на това? Стара традиция, фолклорна и авторска музика? Първо здравейте, много благодаря за поканата. Надявам се всички наистина са радостни от нашата среща. Всеки интерпретира както си иска. Аз лично съм се захванала с много по-трудна задача от популярните песни. Това да правя авторска музика. За мен е не само по-трудно, но и по-хубаво. Безспорно е по-трудно. Много по-лесно е. Много пъти сме го казвали. Да изпееш нещо популярно, познато до втръстване, отколкото да... Да. Тръгнеш по нов, различен път и да утвърдиш нещо свое. Ти защо трудностите и предизвикателствата не те плашат? Избра самостоятелна кариера, поне в началото. Сега обаче си
в ансамбъла на строителните войски ли беше? На въоръжените сили. Въоръжените сили. Да. И не го научих това нещо. Нищо. Защо? Така е било. Преход? Наистина случайно стана и съм много благодарна за тази невероятна възможност и случайност. Сега съм част от ансамбъла на въоръжените сили и там пак съм солист и в квартет Ладена, но не е трансформация някаква друга, просто различен път от солистичната кариера. И е много хубаво, защото все пак повдигаме духа на хората, които идват да ни слушат. И хубаво, и ново, и различно. Бих искал да те върна към първия въпрос за авторската музика. Как става това? Защото много хора не припознават истинско авторство в това, което представят някои певци и певици. Как те провокира нещо, за да направиш своята музика, своя текст? На базата на нещо познато ли е това? Как става? Ами, не знам. Наистина не мога да отговоря на това, тъй като сега ще говорим за Хубава Боряна, за песента, която излезе наскоро. Тя е в 9-8, такъв ритъм в Тракия не съществува много, няма. И танцуват хората, но не чак толкова. Но моята дъщеря, като се роди, Белослава, не заспиваше на друго, освен на Дайчево. Не заспиваше на друго, т.е. аз да танцувам, тя и да заспи. И това те провокира да направиш тази песен? Не ме провокира, просто знам една песен и половина на Дайчево хоро и следващото просто дойде. Не е било целенасочено. Ето така, според мен идват истинските неща, те идват от някъде и не може да обясним слезе. Аз така казвам, не може да обясним откъде. И това е магията на творчеството. Кажи ми, какво е усещането да бъдеш певец днес? Призвание ли е, привилегия ли е, трудност ли е? За теб какво е? Винаги е било много хубаво за мен. Ама не само сега, ами във всичките моменти през целия ми живот, аз винаги съм искала да пея. Това нещо, колкото и егоистично да звучи, мен ми дава много. Мен ме стопля и по този начин мисля, че предавам и на публиката това, което изпитвам аз, тази любов към музиката. За мен е лесно, защото правя това, което обичам. Помня едно от гостуванията ти преди време в нашенската музика, когато изпя една от големите песни на Неделка Керанова. Страхотен интерес имаше тогава, много адмирации. Кажи ми, това присъствие на Неделка Керанова в чисто така в вокалната певческа култура, положително ли е или не съвсем, защото доста хора искат да са като нея, пък не става. Ето, например, ти си различна, имаш своето усещане, познаваш се, когато запееш ти, докато при други нещо. Какво мислиш за това? Ма откровено. Откровено, разбира се. Недялка е много трудна. Много трудна за усещане. Недялка Керанова е икона в сватбарската народна тракийска музика, която въобще не може да се интерпретира просто тоново. Да вземеш, да изпееш мелодията, не става. Това е усещане. Както и към всеки друг. Музиковед беше казал, че колкото ползи и положително присъствие има тя, толкова и вреди е нанесла. В смисъл вреди, защото много хора се мъчат да са като нея, пък не се получава. Но значи, като инвенция в музиката, в случая, като енергия, значи, тя не нанася вреда, а вреда си нанася човека, който иска да я имитира. Точно така. Исках ти да го кажеш. няма вреда. Нито един стил музика, дори да речем поп, джаз, нищо не може да ти донесе вреда, ако ти знаеш къде да спреш. Ако не отиваш в имитацията. Чудесно казано. Сега, прекъсваме за малко разговора. Още една хубава песен на Надя Казакова, уважаеми зрители. Я заглядываю, я его не погляжу.
Да кажем нещо и за концертния живот днес в България и мястото на фолклора в него. Поне от ансамбъла на въоръжените сили имаш, мисля, вече наблюдение. И не само. И не само. Може би няма да кажа нещо ново, но хората масово се връщат към фолклора, към слушането на фолклора, към танцуването на хора. За мен е много, много успешно и това, което виждам като отношение, че хората наистина са жадни за народна музика. А най-младите хора и отношението им към традицията, към фолклора, към народните песни, към авторските песни, виждаш ли ги в публиката? Има ли ги или не съвсем? В публиката да. Сред колегите ми ги виждам. Виждам хора, които наистина така много смело започват да вървят по едни много големи стъпки, т.е. да правят истинска авторска музика или пък интерпретация на нещо. И е много, много хубаво това. Трябва да се развиваме. Кое е онова, което те радва, което ти носи положителни емоции, което виждаш като тенденция в фолклора ни, онова, което те дразни и те вбесява или възмущава? Ми отдавна спрях да се възмущавам на много неща. Просто знам, че това е нещо... Аз не мога да се науча. Мълчаливо се възмущавам. Ами не, просто всеки има път и начин на интерпретация. Е. Всеки един от нас е светлина от създателя, от твореца. И ние нямаме право да съдим някой друг защо е тръгнал така или защо е направил това. Просто така му идва, така го прави. Не става дума за съд. Има хора, които... Но така, откровенно и напористо се възмущават, страдат от някои негативни тенденции, пошли. Затова имах предвид. А не да осъждаме в никакъв случай. Така, имам много категорично мнение за това. Пак казвам, не трябва да се възмущаваме, трябва да работим. Ако всички хора, които се занимават искрено с народна музика и въобще с музика, с хубава музика, искат да предадат едно хубаво послание на хората, просто да работят, не да стоят вкъщи и да се възмущават. И да анализират другите. Точно така. Да, това е също. Това много ти харесвам. Постоянна така тенденция за различност, не само в музиката, в присъствието и в мисленето. Ами, благодаря, но това мисля, че трябва да е за всеки въжи. Не може да стоим само. Това в теб, защото сме си общували извън тук студиото, като колеги, приятели. Кажи ми, народната музика утре ще остане ли през различните поколения паметта за красивото, хубавото в нея? Ще съхраним ли? Даже ще я развием за по-добро. Аз съм оптимист. Има толкова талантливи хора в България. Просто наистина трябва да работят, за да може да работят, да издават песни, да записват. Хората работят. Ти си безспорно права, но като че ли повече условия трябва да има за това израстване? Условията са такива, каквито си ги наусловим. Мислиш ли? Да. Сигурна си. Напълно. Браво. Аз не съм много. Добре, ако... Представи си, влизаш в някакъв супермаркет и там има само един вид хляб. Кой ще купиш? Този, който има. Така трябва е. Да има от всичко, така, за да може хората да... Трябва да има условия, за да има повече видове хляб. Не мислиш ли така? Ма условията са ясни. Има пещ, има талант и така. Добре звучи, прекрасно. Възхищавам ти се и за това. Благодаря ти. И аз благодаря отново за поканата на целия екип. Очакваме. Благодаря. С хубава музика и с позитивни мисли. Да, ще имам доста. Благодаря ти. Още музика на Надя Казакова сега. Братец ли или душманин, що когато ме целуваш, винаги остават рани. Как един път уж си следваш по-бял ми станеш, братец ли си ти животе, братец ли или душманин.
Ли си ти животе, братец ли или душмани? Ех, животе, мой животе, нямам нищо, имам всичко. Ех, проклетнико, мой животе, толкова да те обичам. Ей, животе, мой животе, нямам нищо, имам всичко. Проклетнико, мой животе, толкова да те обичам. Хайде, Брияно, е следващото изпълнение на Надя Казакова. Една стара, любима песен да я чуем в нейната интерпретация. Thank you.
Уважаеми зрители, вече е време на подиума да застане и следващият ни гост, младият певец Стоян Петков с първата му песен. Вашите борди, сред нощ дойда, с моите верни другари, ще свирим до зори. С моите верни другари, ще свирим до зори. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина, и ще миришат цял живот. Дайте ни на любов. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина, и ще миришат цял живот. Дайте ни на любов. И ще миришат цял живот. Дайте ни на любов. Стоян Петков, гост в Иденашенската музика. Добре дошъл отново. Добре заварил. Много ми е приятно, че отново съм във вашето прекрасно студио. И на нас ни е приятно, защото има и повод. Новият ти албум. Точно така. Как подбра песните? Как ги селектира? Кой беше водещия момент в създаването на албума? Албума се казва «Кой ще ме чуе да пеем» и искам да използвам възможността да ти го подаря тук пред вашите камери. Заповядай. Благодаря. Ето го албума.
Това е албум, в който съм събрал 7 годишен труд. Ако трябва да бъда честен, в началото, когато започнах да записвам фолклорни песни, нямах амбициите да издавам албум, но с течение на годините и то благодарение на моите прекрасни продуценти, господин Виктор и Ненчо Касъмови. Малко по малко събра песни за цяло. Точно така. Малко по малко песните се събраха и ето, че 7 години по-късно този албум вече е факт. 7 години, в които съм вложил наистина един изявен картовски труд. Съхранил съм много емоции, много разочарования, много надежди. Общо взето един изключителен емоционален първи мой дебютен албум. Като стил, какво съдържа албума, какви песни? Песните... Тракия, Македония. Точно така. Това са двата стила, които обичаш. Ти си от Ямбол, нормално е да пееш тракийски песни. Да. С това започна, но се... Защо запива и македонските? Защото са обичани, защото са разпознаваеми ми, защото лесно се възприемат от публиката или... Има го и този момент, но в крайна сметка македонската музика, аз да пречупя през своята тракийска професионална призма. В началото на... Когато започвах да се занимавам с народна музика, винаги съм си мисля, че македонските песни се пеят много лесно. Но когато се сблъсках, работейки в телевизията, в която съм сега, реших да направя този експеримент, защото винаги съм харесвал македонската музика, тъй като там, според мен, се корени истинската сила на българския патриотизъм и дух. И песните и самите текстове носят много силно послание. И може би една от песните в горите на Македония, когато записах през 2018 година, се открои от тогава репертуара, който бях натрупал. И си казах, че вървя в правилната посока и поради тази причина и продължих. Те не са никак лесни за изпълнение и който си мисли, че е така, се лъжи. Кои бяха предизвикателствата и компромисите, които ти се наложи да направиш? Предизвикателствата бяха изключително много, тъй като ми се наложи в самото начало, когато записах македонските песни, да чувам така не толкова доброжелателни коментари по свой адрес. Тъй като, нали знаеш, сега хората са малко шовинисти на тема фолклорна област и това, което представяш, и искат тя да звучи в този музикален първооблик, в който са я чували като интерпретация. И някак си беше малко сложно в началото, така аз да наложа тези мои версии на песните, но след това с течение на времето хората някак се преоткриха и в моите интерпретации на тези песни и съм чувал изключително много положителни коментари с течение на времето. Може би това е свързано, знаеш ли, Стояне, може би това е свързано с един така за мен проблем. Какво мислиш ти обаче? Може ли днес да говорим за български певчески стил или той вече се размива и изчезва? Може би затова е и критиката, че нали си от Тракия, пък защо да пееш песни от пирински, македонски, както и да е да го наречем. Изобщо българския вокален стил, какво мислиш ти? Български... Запазва ли се или изчезва? Има едно размиване, тъй като от... новото поколение фолклорни изпълнители, аз мисля, че и преди сме си говорили на тази тема с тебе, че изпяват песни, които са с едно по-шлагерно, по-естрадно звучение и някакси според тях това е дефиницията за автентично фолклорно пеене и това изгражда едва ли не стил. Но този стил, който са представили старото поколение изпълнители, за съжаление много малък брой от изпълнители успяват така като че ли да преповторят дори и имитирайки техния постановъчен начин на пеене. Много е субективно всичко, прекалено наистина са размити понятията. Факта, че не заобикалят и толкова дигитални платформи и хората се снабдяват с толкова много музика и се изкривиха понятията. Друг е въпросът, какво наистина те подбират и селектират за това да слушат. Добре, мисли ли е за те пеенето и точно това... Индивидуално запазване на този стил и начин на интерпретация, както ти спомена от старите изпълнители, да може той през времето да се обновява, но и да се запази. Пак казвам, всичко е много субективно. За тебе това обаче мисия ли е? Приел ли си го за мисия? Да, вече го приех. В началото бях много неуверен в себе си, защото си казах, добре, подписал съм договор,
И нали, трябва да правиш фолклорни произведения, но как ще ги приемат хората? Дали ще има интерес от тяхна страна? Дали ще има търсене? И връщайки ми обратната връзка с течение на годините, да изградих в себе си, може би сам пред себе си отговорих на въпроса, че действително народната музика е мисия. Колкото и да е трудно и колкото и да е сложно, особено предвид пандемията, много хора като че ли се обърнаха към българските ценности, патриархат и всичко, което е съхранен, дори българския фолклор, ако щеше и самия текст като послание. Да, определено мога да кажа, че нелека е мисията, нелека е задачата и нелек е пътя, по който съм тръгнал и по който вървя. Изключително е трънлив, но хора с характер и хора, може би, чисто ако щеш като цел, вътрешно в себе си, ако щеш дори от духовна емоционална гледна точка, трябва да знаят какво преследват, за да знаят дали това ще достигне до някакъв определен успех в перспектива. Добре, предлагам ти за момент да спреме разговора, да чуем твоя песен, ще си поговорим за вкуса на публиката, защото ти имаш много наблюдения. А сега отново песен на Стоян Петков. Чекав по пенчер.
Стоян Петков, сега ще си поговорим наистина за предизвикателствата към младите хора. Ти си човек, който много пътува, водиш различни събития, концерти, фестивали. Какво слушат хората? Какво обичат да слушат? Какво търсят? Последните няколко години, съжалявам, че пак споменавам пандемията, но тя наистина подейства доста разтърсващо. Извън нея, да. Да, извън нея. Българина иска да слуша хубава празнична музика. Никой не иска да се ангажира с бавните песни, с тези наистина, които носят много силно и скрито послание в себе си, като че ли хората са зажеднели за да се забавляват, да отворят душите си и да празнуват. Тоест повече музика за танци, за хора, отколкото сериозните, тежки балади, както ние им наричаме, но те пък наистина носят своето послание. Правиш ли тези свои опити, когато самия ти като изпълнител си на концерт, между танцувалните, хороводните песни, да изпееш и нещо по-бавно, за да им покажеш и красотата на този тип музика? Разбира се, да. Но пак казвам, че предимно последните години факта, че има и толкова танцови школи, фолклорни клубове, в които хора любители искат да танцуват, те се забавляват на хубави, бързи песни. На разнообразието от ритмика, което... Това ли е новия медиен образ на фолклора? Можем ли така да го наречем? И до каква степен медиите имат тази отговорност? Аз мисля, че е голяма, но ти самия работиш в медиа, за това те питам. Отговорността е толкова голяма, до толкова какво ще поднесеш на българския зрител и слушател и почитател. И дали той ще го смели и ще го пречупи през собствената си призма и ще го възприеме като нещо свое, за да може след това да му засвидетелства своята любов и обич. И когато го чуе на един събор, на голяма сцена, да се хване с останалите хора за ръка, за да могат да танцуват. И стигаме до въпроса за пошлостта и кича в фолклора, който говорили сме си извън студиото, в приятелски разговор, който и теб, и мен, и нашите приятели ни дразни. Как можем да се преборим с това? Можем да се преборим единствено, ако не се дава гласност на такъв тип песни, които са записани в тази посока. Винаги на интервю казвам, че това го казвам и го през моите очи, през моя опит. В никакъв случай не се изживявам на критерии, нали, да заклеймявам. В крайна сметка... Това е твоето мнение, да. Да. Все пак има за всеки място под слънцето в този живот. Много трудно се прави българска народна музика с днешна дата. И само българския зрител и слушател и почитател на народната музика може да отсява и да казва, това е пошло, но ще остане, тъй като се откроява и различава от всичко останало с еди си какво. А къде е нашата отговорност да им предлагаме и качествената музика? Мисля, че тя е основна и голяма. Отговорността идва от това, че когато се заобиколиш от истински професионалисти и хора, които знаят какво представлява българския фолклор на днешна дата на телевизионния екран, тогава може би биха отпаднали по-голямата част от тези въпросни артист-изпълнители. Остава ли ти лично пространство, лично време между концертите, между работата ти или? Лично време... Това е много интересен въпрос и аз не знам как да отговоря на него. Личното време ми е кът, както се казва. Винаги така, когато се прокрадвам такива моменти от личното ми време, ги споделям с любимите хора и с моето семейство и с моите кучета. Пожелавам ти да имаш и повече лично време за себе си, още много хубави песни да изпееш и винаги си добре дошъл да ги представиш тук при нас. Удоволствието е изключително огромно. Благодаря за трибуната на вашето прекрасно предаване и вие като едни изключителни професионалисти, които давате път и светлина на хора, които се трудят и искат да направят нещо в този живот. Е, това ние приемаме пък за нашата мисия. Продължаваме с изпълнение на Стоян Петков. Невесто, защо се млада омъж?
Днешното издание на Иденашенската музика, уважаеми зрители, ще завърши с тракийска песен на Стоян Петков. Позволете тя да бъде един своеобразен поздрав към Величка Добичина, наш редовен зрител, която много често ни пише, отправя пожелания към целия ни екип и към вас, нашите зрители. Довиждане до следващата събота. Yeah.